Напрежение сред учени от БАН и университетски преподаватели. Причината е предстоящ ремонт на общежитието, в което живеят. Така около 150 семейства остават без подслон. Репортаж на стажант-репортер Екатерина Кацарска. 58-ми блок в Студентски град е дом на български учени и преподаватели още от 90-те години. Тук живее и Христина Проданова, която сега най-вероятно ще трябва да напусне жилището. Тук беше празно, имаше 2 тръбени легла с пружини. С малка инвестиция си направих прилична среда за обитаване. Не знаем къде ще отидем, за колко време, кога ще се върнем, ще можем да се върнем. И всичко това е свързано с премествания, евентуални ремонти на други места. А дали ще могат да се върнат обратно в домовете си, зависи от комисия по разпределение на свободните места в студентските общежития. Няма да остане нито един човек, който да няма подслон над главата си. И вярвам, разбира се, че тези условия ще радват редица поколения напред. От студентски столове общежития настояват за ясна организация на ремонтните дейности. Предложение от Министерството поне единия вход да не бъде затваран, именно за да може да поемеме най-належащите случаи, а останалите имат възможности, така или иначе, към другите висши училища, които имат общежития и евентуално част от тях, разбира се, да излязат и на квартира. Все още не е ясно кои семейства ще останат в блока и кои ще трябва да търсят алтернатива. Преди по-малко от 20 дена на мен лично ми беше връчен анекс, в който пише, че аз до 31 август и не само аз и голяма част от съседите трябва да напуснат блока. В него не се казва, че ние ще бъдем преместени в друг вход, в друг блок, че ще ни бъде осигурена някаква алтернатива. Решението на студентски столове и общежития за ремонтните дейности се потвърди след проведена среща.